място. Беше ред и на двама участници от Гоце Делчев, които сега правеха първите си стъпки в царството на хумора. Но това щеше да донесе най-голямата драма в шоуто до този момент. Аз съм Гергана Либова. Аз съм Комодинев. На сцената ще изпълним скетч. Плюс това искаме да покажем, че има и други таланти, освен пеене, танци и други неща, защото това е ново, дето правиме ние. Като момчето ми е най-добре приятел, обаче аз имам и други най-добре приятелки. Караме се с дреболиите. Да, постоянно, много често се карам. Гергана и Крум твърдят, че са добри приятели. Но дали наистина е така, ще разберем след малко. Ясно, че сте Гери и Крум, вече го разбрахме. Откъде сте Гери и Крум? От Гоце Делчев. О, супер! И какво ще правите? Ами, мислям да ви изпеем една песен. Да. Глупости! Ще изгоним публиката, бе! Скетчи играем! Да, скетчи. Да. На колко сте години? На 15. 15 и сме в един клас. Супер! На един чин! Видя го, чина се го докарали. И добре, давайте! Гледаме внимателно. Дали? Кво ще пиеш? Дайте ми едно кафе. Нямам кафе. Нямам кафе, нали как ти нямам кафе? Нямате кафе. Добре, айде, предложете ми нещо, което имате. Нямате кафе. Пет капучина. Да. Пет капучина? Да. Ами, моите съболезнования за петка, че... Не, бе! Не ме разбираш правилно! Пет капучина! Имаме готови направени, пият капучината! Капучино ли? Така кажете, бе, капучи. Не, не, не искам капучино. Тоник имате ли? Тоник. Добре, тоник. И джин ли? Не, не, без джин. И джин ли? Без джин, само тоник. Не, бе! И джин ли, два ли, три ли? Офа, бе, ти български не разбираш ли? Ай, по-бързо ми бавиш времето тук. Аз? Бе, тръгвам си, бе! Добре, бе, нямаш проблем, сметката ти е 12 лет! Какво? Вие слушате ли са, бе? Сметка! Аз и сам я не съм пил, ма! Сметка! Ма... Така ли? А, климатик ползва ли? Ползва! Телевизор гледа ли? Додах ли ти тук на крака? Додах ти! Ай, плащай по-бързо, че им среща се да ни мъж чата тук аз днеска! Имате среща точно тук? Да. И той мъж, който го чакате случайно да не се казва Крум? Да, той ви като се казва Крум. Боже господи! Как знаете, бе, какво? Парите? Не, ето ви, аз ще ви дам 30 лева, са почерпите. Ма да знаеш, това мъж очата няма дой. Той тук повече няма стъпни, ясно ли че е, бе? Луда слудата, че ще пододима! Успели да разбраха, ма парите ще ги взема! А вие в някаква театрална школа ли се занимавате? Не. Не. А това го гледахте по телевизията в кубиците и ви хареса? Да. Ти си много добра и трябва да се занимаваш тази работа, според мен. Да, и аз това се чудя. Ако те пуснем само тебе нагоре? Не, ние сме заедно. Ние сме Гергана и Крум. Казвам ти така, ако сте двамата, ще кажа не. Ако си само тя, ще кажа да. Прав е? Мислете? Ай, само ти пропушваш. Нали, то това зависи от вас. Аз съм абсолютно съгласен с Маги. Въобще не съм съгласна. Мислете. Може ли сама? Може. Аз им казвам да, както са заедно. Аз ще им кажа да, както са заедно. Любо, ти какво ще кажеш? Абсолютно също като тебе. Значи Гергана... Да,
Готова ли си продължиш сана? Да. Ти какво казваш, Круме? Круме, ти какво казваш? Естествено, че ще продължи. Пускаш ли да продължи сана? Добре, да спреме тая мъка. Аз ви казвам да и на двамата. И сега ще ти кажа нещо. Вие сте си добри и двамата. Просто ви подложих на една проверка и специално от тебе, защото ще... Ако се занимавате с тая работа, пък и не само с тая, в живота човек винаги е изложен на избор и трябва да взима решения. И според мен, никога не трябва да предава хората, с които работи. И трябва да бъде с тях. И ти държа до дупка, въпреки че аз бях много лош с тебе. И затова ви казвам категорично да, продължавате напред. Миличките! Гледай да стръхна. Душата ми се стръсна. Тао, моето момиче. Добър приятел имаш. Разбра, че просто това е било един изпит. Не си по-слаб от нея в никакъв случай. Че, много по-добре си. Аз само искам да кажа едно. Надявам се да играем заедно някакъв ден. И ние също. С това ли бе? С това, с големите уши. Аз мога и бе. Страхотни сте. Чакаме ви, бяхте адски смешни. Благодаря. Много сте готови. Ай, прегърнете си сега, защото минавате напред. Крум, минаваме! Малко повече се зарадвайте! Еми, то ги измъчиха как да се зарадват. Драмата, разбира се, завърши с хепи-енд, който е запазена марка на това шоу. А Гери и Крум издържаха теста за приятелство и продължават напред. Понеже на нас предателството ни е в кръвчицата, знаеш колко бързо казват... няма проблем, добре, ще продължа сама. А и виж той колко беше сладък, че и каза, трябва да продължиш, трябва да продължиш. И му беше много кофти. И му беше много мъчно и въобще... Готини, готини. Браво.